Гледайте мача Байерн Мюнхен срещу Арсенал на 17 април от 10 часа на живо по Ринг. Байерн Мюнхен идва след победа от 2-0 над Кьолн. Като домакини те имат 5 победи от 6 мача насам. За последно завършиха наравно с 2-2 срещу Арсенал преди дни. Арсенал претърпя загуба с 0-2 от Астън Вила, което им е втори мач без победа. Те записаха 5 победи за последните си 6 гостувания. От миналите им 6 мача с Байерн имат 1 победа, 2 равенства и 3 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме и двата отбора да отбележат в мача. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.